Здравейте всички, аз съм Сашо и това е втори епизод на Grid 2. И сега ще поиграме малко Grid. Тук не съм прииграл състезанията, където завърших на трето и на второ място. Тук май завърших. Ще ги приигра извън... Няма снимка как ги приигравам. И сега да започнем едно бързо състезание. То вече клиповете ще са по-къси на Grid, защото миналя стана твърде голям и много дълго се конвертира и не ми се занимава да го чакам толкова време. Вече ще са около между 12 и 15 минути. Две състезания най-вероятно ще има само. И да, смених името на това, на канала ни в VBOX, защото на канала, който бяхме направили, не искаха ни да дадат, значи како качихме доста клипове там и пак не ни даваха. И вече аз използвах стария ми профил, там имах знаеш како трудността. Проблем е, че като ме конвертират клиповете и от това и от YouTube и се получава много гаден лак на клиповете, не знам как да го правя. Четвърти добре. След това ще го споменам. Бегай ти, бе. А Петър къде ще е първи? В момента винаги ще е първи. Какъв е той? Сега ще го извиня. Да, екстра. Може по-хубаво с удари. Какво ми пречи? Дайте идея за някакви поредици, ако искате да гледате. Защото също не знам на какво. Ако на вас се гледа на нещо поредици, ще направя. Да, мерси, че ми извън на телефона. Извинявайте за това, но... Сега ще ми забрави звука. Така. И сега ще извинявате за колко си искате. Добре, то отпре, не мога го... Това с някакъв хак. Ела бе, букулка скапан. Сигурен, грозен. Появи се тук. Да не бягаш. Сега се вкарвам филмите и те не стигам за 3 минути. Няма къде хвърша. Но проблема е, че много се почупих колата и вече не се управлява толкова добре. Какво ще направим? Оставим една обиколка. Вече доста го намалих предната от това. Да, но пак са 4 секунди. Сигурно съм оставал с 10, за да погледна него. Какво ми става, бе? Аз ударен по принцип, няма нещо. Днеска
ударам в плоча. Ето, много си далече, бе. Марисън, ела тука. Добре, той защо се удари само един път да му падне гумата, да умре той, а нещо оставя да направи някаква фатална грешка, да му изпаднат българиците. Дай пак за втори това състезание трябва да приграм. Бати го отвън. Ще приграм другия път. Втори. Екстра. Пет минути за сега. Клипа, значи правим още едно състезание и стига толкова. Ще видим обаче на кое да направим едно състезание. Колко фена имаме? Добре. 8000. Какво искаш? Да, втори, третия. Тук не знам защо не ми дава, че съм го играл. Face-off is a one-on-one, Ще no играем holds това. barred charge for the line. Последно There are no състезание. penalties for contact. Just remember, you can И push като hard, спре да снимам, but so can сега they. ще приигра от това. Няколко състезания. Добре, защо ми дава само с това да игра? Мислех сега да игра с Мустанга, да го видите него, ама... Това ми да. Защо това е? Не исках тука. Мислях, че е друг фейсов. Има ни по-готини, пак едно на едно. Сеща се за състезание, само че са изпланините и е много по-готин. Там мини готини планински пътища има. Другия клип най-вероятно ще състезам на такова. Да. Топ-5 Добре, някакви по-силни можахте. Пак не съм си оправил трудността, пак играя на хард. 53 секунди, те май са 3 състезанията. Значи, още 2 минути ще има да снимам. Дайте идеи, пак ви казвам за някакви поредици, защото не мога да правим само на грид или някакви етики тъпи клипчета, като на FIFA 11, където заради хубавия интернет лагва на гъс. Писал това интернет, ама клипчетата се качват за по 3 часа. Какво се прави? Часов си. Бе! Ела тук. Няма пъти я ме изпреварваш. Какво искаш? Старай се.
Пескуренските номера, буклук скап. Ударили се. Той полиция става. Аре, бегай си. Но, този път малко по-бавно. И последното и мислим за първи път да бим някой. Да съм първи. Аре, зареждай, бе, какво толкова? Това финала ли сега или е? Мисля, че е финал. Пак! Това е същата му е колата. Добре, защо сте с едни и същи коли повечето? Да си купите различно. За поне ги напред с различни цветове. Малко дрифтове тук. Малко дрифчета ще има. Се филмира. Аре. Тъй по улицата. За малко се самоубия. Заради ето. Колата е за пръв път да е с някакъв по-приличен вид. В смисъл да има половината предница. О, и пак не можах да си направя доброто време. Абе, знам. Само да видим дали ще се отключат някакви нови състезания и спирам клипа. Фенове колко е? 10 000 вече. Или по-малко ще са. 10 500. Добре. Просто. Майами, това не е. А следващото? Ето го. Това е просто великото състезание. Това е най-готиното. Добре, първи. И това беше за този епизод. Ще се видим в следващото.